Днес е деня на Свети Иван Рилски Чудотворец, в който отбелязваме и професионалния празник на българския лекар. Да си лекар не е просто професия, а кауза. А вие сте ярък пример за уважение, служайки на най-висшата ценност – човешкия живот. Благодаря ви, че въпреки предизвикателствата, вие доказвате с труда си значението на думите човеколюбие, морал и достоинство. Пожелавам ви здраве, сила и успех в вашата мисия!